Предимства на използването на регистриран в OISC имиграционен съветник. Ако имате нужда от помощ за получаване на статут, виза или граждан в Обединеното кралство, може да получите съдействие от имиграционен съветник. В това видео ще ви обясня какво означава имиграционен съветник, какво обучение преминава и по какъв начин услугите му са контролирани, за да действа професионално и да спазва определени стандарти. Съветниците трябва да бъдат открити и честни с вас относно перспективите ви за успех и трябва да ви съветват да подавате заявление или жалба само ако имате реален шанс да получите разрешение за влизане или пребиваване в Обединеното кралство. Ако има нещо проблемно в кандидатурата ви, което не може да се поправи, съветникът трябва да ви информира какви са шансовете за успех и неуспех, за да вземете информирано решение. Имиграционният съветник, регистриран в OISC, трябва да има добри и актуални познания за имиграционното законодателство и практика на Обединеното кралство. Е длъжен да действа в ваш най-добър интерес и да ви даде точен съвет. Е упълномощен да ви представлява и трябва своевременно да ви информира за резултата от визовия или друг процес. Трябва непрекъснато да се развива професионално, да поддържа актуални знанията си за имиграционното право и политика. Може да начислява само такива хонорари, които съответстват на сложността на извършената работа. Може да дава само съвети, съответстващи на нивото, за което е упълномощен от OISC. Допълнителна информация за нивата може да намерите на сайта на OISC. Съветниците, които не са регистрирани никъде и се правят на съветници имиграционни, не ви дават тези предимства и действат незаконно. Всички тези изисквания гарантират, че дадена услуга ще бъде извършена качествено. Ако в молбата е допусната грешка, информацията не е точна, Home Office би могъл да тълкува това като опит за измама от страна на кандидата. Ако обаче използвате имиграционен съветник, имате допълнителна защита, тъй като грешката може да не е ваша, а на вашия съветник. Това са само част от предимствата на това да използвате услугите на лицензиран към OISC имиграционен съветник. Аз, Атанас Чиков, съм миграционен съветник, лицензиран от OISC като Level 1 Immigration Advisor и услугите, които предлагам, се извършват професионално. Ако се нуждаете от съдействие, свържете се с мен на посочените телефони или по имейл. За контакти с мен 077 8606 7076 или имейл atanas@chikov.com.